Ловци на храна. Защото всяка рецепта разказва история. На пристанището на Уранополиса оставам светския свят зад мен и се качвам на кораба за Света гора. И много се вълнувам, защото ще се срещна с Епифани, или дядо Епифани, как го наричат, който е най-известният им кулинар, пътува в целия свят, член даже на Световната асоциация на готвачите. Той ще ми покаже монашеските рецепти, които готват по време на постите. Това е уникално място. Тук е монашеската държава. Има само още две места в света. Това е Ватикана и Ласа в Тибет. Намирам се вече, може би, на най-красивото място на Атон, Милопотамус, където е и килията на отец Епифани. Много е красиво. Срещу мен се намира връх Атон. Морето е от тази страна. Просто наистина това място е лечебно, както казва тук. Затова и Епифани в момента тук отглежда грозде, различни продукти и тук той готви монашеската си кухня, където, разбира се, се надявам да открия много, много интересни рецепти, истории и надявам се да ми разкаже дали има и стари готварски кулинарни книги в библиотеката. Привет! Здравейте, господин шеф Токев. Много се радвам, много съм доволен, че съм тук. Много съм горд, защото благодарение на отец Серафим сме тук, който е прекарал 7 години тук на острова като поклонник и знае всички тайни за острова, които сега ще ни ги сподели. Добре дошъл, шеф Токев, в градината на Божията майка и в частност в килията на Стия Стати и Милопотамус. Тази килия е основана от светия Танаси Атонски като един вид стационар за болящите монаси. И те тук, благодарение на прекрасния климат и на прекрасните климатични условия, много бързо са възстановявали своето здраве, което е дар от Бога. Това е планината на светиите. Тук може да видим и връх Атон, в чието подножие ние се намираме. Невероятно. Много свети отци са виждали Божията майка с отворена книга. С отворена книга. Която тича от единия край на Атон до другия, които са двата входа към Атон. И те се попитали: Владичице, какво пишеш в тази книга? Пиша моите чеда. Кой влиза и кой излиза от Света гора Атон, за да мога в деня на страшния съд да се застъпя за неговата душа пред нашия Бог и мой син, за да може да бъде спасен. Не е случайно и това, шеф Токев, че вие и вашия екип идвате на това богоспасаемо място с тази богоугодна цел да покажете на нашия хубав православен народ, че светите коледни пости са едно средство за изцеление както на душата, така и на тялото, чрез постната храна. Така е. Защото и в тази килия живее един благодатен старец, който е известен в Светото православие със своите готварски умения. Герон Дамас. Калосирсате! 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 Шеф, шеф Токи. Как гинете? Калосирсес! Добре дошъл! Как си? Добре ли си? Много добре! Поликала, поликала! Радвам да се видим отново. Хелуме, пара, полина и до Тумексана. Вефео, шихаме и до сите, ма ги репшаме мачи. Разбира се, видяхме се и готвихме заедно. Точно така, най-добрата рибена чорба. Тоте, герон да ефага тук, динкарите ли пса Росопа. И готва някои рецепти по неговата книга. Ке ма ги репшаме, ако ведясаме, добре дошъл, ще говорим, ще готвим. Точно така. Много работа имаме. Паме. Хайде да отидем, да отидем. Паме на Брашкинисо. Какво значи? Да отидем да се поклоним на църквата на Стия Стати. Донайо Сасио. Стия Стати, който е покровител на килията, шеф. Сте гожина на Магерепшо. Стия Стати. И да отидем до кухнята да готвим. Дойде Пиргош 1100 хронон. Това е кула на 1100 години. На 1100 години. За тази история и традиции говорим. И автидим прерадоси ерхите логос герна. Филай до льондар, е? Това е. Пази лъва. Да. Кулата.
Много е хубаво. Нагрин, към тена Лъргия, дясно, по Агиус Атанасиус. А от другата страна е Свети Атанасий, който построи Милопотамус. Да. Паме на анапсуме Гергия ексо. И да запалим свещички отвънка. Паме сте кузина. Да ходим към кухнята. С отец Епифаний сме на мястото, където е толкова красиво и толкова инспириращо. Ще го жена. Благопожелавам ти, добре дошъл в Светогорската кухня. На балкона на Средиземно море. Да, наистина е. Виждаме море. Виждаме и връх Атон. Особено се радвам, че сме заедно. И Света гора, както знаете, е благословено място. Ехи един... Евлогия и тети простасия тези Панагиас. Има благословията и закривата на Пресветата Владичица, наша Богородица. И емис, ще каноме дяфра синтагес. И ние ще направим различни рецепти. Ме автата прагма. Много добре. Всички тия продукти дадени от Бога. Всяксваме мия апли синтаги. Ще започнем с една проста рецепта. Синдоми. Бърза. Ти оморфи. На ксегенисваме, на каноме манестра. Да започнем да правим манестрата. Мегаридес. Ще почистим два крумида. Θα βράσουμε, θα χωρίσουμε τα... Σε ποτσίστιμ γαρίδες. Γαρίδες. Mm-hmm. Από τις γαρίδες θα τα βράσουμε και με εκείνο το ζουμί θα βάλουμε αντί να βάλουμε νερό μέσα. Σόσα από ποτσίστινητε γαρίδες θα направим κατ' ούς σώσ' τα κόμμα. Ανδρέα! Ναι! Παρακαλώ. Για να δω λίγο. Για να δει, Ανδρέα, κακ' αρέσεις κορμίδα. Μομέντο. Τα καλά εργαλεία... Χουβαίτε ινστρουμέντι. Κάνουν τον καλό μάστορα. Πράβαια, добρία μάστορα. Όταν κόβουμε, когато режим, δεν πρέπει να ζορίζετε καθόλου το κρεμμύδι. Δεν трябва кормида да са да е под зор, под напрежение. Да. На ковете. Не трябва да се мачка, защото иначе гуши. Когато вкази то состо, тогава гевси. Кормида си вади правилния вкус. На мачка. Това е много, много важно, ножовете са ни много важни. Техни, до мегало мистико. Голяма техника и голяма тайна. Ο μάγειρας να ξέρει βασικά πράγματα. Γουτβάτσα να ξέρει основни νεστά. Να ξέρει να χειρίζεται τα μαχαίρια. Να ξέρει να работει στο ζόβετε. Να ξέρει να αλατίζει σωστά. Να ξέρει να σουλεί. Την ώρα που αλατίζουμε είναι ιερή στιγμή για το φαγητό. Когато усуляваме ястията е свещен момент. Το λέει και ο Χριστός στο Ευαγγέλιο. Както казва и нашия Господ Исус Христос в Евангелието. Εμείς είστε, είπε στους Αποστόλους, το άλας της γης. Каза на Светите Апостоли, вие сте солта на земята. Αχα. Така казвам. Επίσης, ένα σημαντικό είναι να ξέρει να χειρίζεται τη φωτιά. Също така много важна техника и тайна е да знаеш да си суи с огъня. Πότε θα τη δυναμώνει. Кога ще увеличиш огъня πότε пламъка. Πότε θα την έχει χαμηλή. Yeah. Кога ще го намалиш. Πότε θα την έχει сигани. Кога ще успокоиш огъня. Да. Yeah. Сложи зехтин. Λίγο ακόμη. Όστε μάλκο. Ρίξε, Ανδρέα, τα κρεμμύδια μέσα. Служи кормида вътре, шеф. Запържи му в повече зехтин и чушките след това, за да дадат аромат. След това сложихме пастата, която е във форма на ориз. Запържихме и нея. Тръгваме ли? Действаме. Действаме, аз бъркам. Манестрата я разбъркваме в зехтина. Да. Я насфикси. За да се стегне. За да не се разварява после. Да. Шо лео ги олата мистика му тора, е? Казвам ти всичките ми тайни сега, е? Аз му благодаря. Са се вхаристи пара полига. И ще ги паза. Е, екане тосо дромо и ирте по пано. Толкова път си бил да дойдеш отгоре. Апти Вория, Вулгария. От Северна България да дойдеш тук. Ами то бъдя три мистика. И да не ти каже три тайни. Аз съм много горд с това. И не пара полига. Защото това е... Аз просто вървя и търся стари традиции. Пай, кепсахни. Παλιά παραδοσιακά τεχνήματα. Μπράβο. Λένε στην Ελλάδα. Κάζον το Γκρτσια, σεφ. Ότι εάν κάτι το ξέρουν τρία άτομα. Και ακούνε στο κουζνά τρίμα τσουβέκα. Δεν είναι μυστικό. Ναι, τάινο. Βίζαμε τούκα νόγου ουζιά. Βλέπει πολλά αμπέλια γέροντα κάτω. Βίνω ли σε προϊσβέζα. А точно, шеф, точно. Светият Анасий започнал да строи Великата Лавра. Пигена, на, από τη Μεγίστη Лавра.
προς τις Καριές με τα πόδια. Είσαστε ходили μονάσιτε от Великата Лавра към Карея, която е столицата на Тон, пеша? Ήταν μακριά πολύ. Много далече е било. Που ο Άγιος Αθανάσιος. Минал е Светия Атанасия Тонски, видял е местността. Έκτισε τον πύργο αυτόν. Създава е кулата, която видяхме. Φύτεψε αμπέλια και ελιές. Засадил е лозето и маслините. Υπάρχει η διαθήκη του Αγίου. Είμαι η Завет от Уставен. Και γράφει για το Μιλοπόταμο. И пише за Милопотамос. Από τότε μέχρι σήμερα. От тогава до ден днешен. Καλλιεργούν εδώ αμπέλια και ελιές. Гледат и се занимават с лузя и маслини. Да намаля ли малко ягодите? Да хамилосим в тях ягода. Лиго. Малко. Малко сол. Да. Слагаме. Червен сладък пипер също слагаме. Мавро е червен. Мавро е черен. А, черен. Мавро е черен, да. Те... Лиго кимино. Кимион. И също кимион. Да. Лиго. Малко. Да. Скаридес. И аз научих вече. Скаридес. Га. Га, га. С г. Гаридес. Да. Добре. България с скариди. Карида. И сега ще сложим от доматената паста. По тяло? Да. И винаги се пробва, нали така? Και πάντα πρέπει να δοκιμάζουμε για όντα, έτσι. Ακριβώς. Ποτέ δεν σερβίρουμε στον πελάτη μας. Никога на поклонника не сервираме без да сме опитали. Тώρα θα το σκεπάσουμε λίγο. Сега го оставаме така. Сега ще го закрием с капака малко. И то си дърпа. Ναι, ναι, ναι. Да. Βάλουμε ένα καπάκι τώρα. Ще сложим един капак сега. Θα το αφήσουμε 10 λεπτά. Ще го оставим 10 минути. Да. Βάλτε το πέρα. Сложи го там. Ωραία. И я сложихме настрани с капак, за да може да дръпне водата и да се получи нещо от сорта на пилав. А сега продължаваме с октопода. Октопода го слагаме да вари колко време? Όταν είναι φρέσκο το οκτοπόδι. Когато октопода е прясен. Και δεν έχει περάσει από την κατάψυξη. И не е бил замръзяван. Да, защото... Περίπου μία ώρα. Горе-долу един час. Αυτά που έχουν περάσει από κατάψυξη 5-6 мέρες. Тези, които са били замръзявани 4-5 дни. Вράζουν πιο γρήγορα. По-бързо. Да, 40 минути горе. Την περίοδο της νηστείας. В периода на постите. Паш до супермаркет και δεν βρίσκεις να αγοράσεις. Ходиш в супермаркет и не можеш да намериш октопод. Да. Да, защото е постна храна. Значи октопода, калмарите, сепия. Сепия, сепия. Гаридес. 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 Омар. А мидите? Та мидия, Геронда. Вефеос, та мидия. Разбира се. Мидия та, ола. Мидия също. Ще сложим дафиновия лист вътре. Та вазваме меса. Για να μην έχει έντονη μυρωδιά του χταποδιού. Добавяме дафиновия лист към октопода, за да няма да не преобладава мириза на октопод. Как го сервираме после? Οπότε φτιάχνουμε το χταπόδι με μακαρόνι. Правим октопод с макарони. Φτιάχνουμε το χταπόδι με πατάτες στο φούρνο. С картофи на фурно също става. Το φτιάχνουμε το χταπόδι με μελιτζάνα. С πατλαджан също. Στο φούρνο. На фурна. Разбира се. Горките. И каймени, лей. Пълне патлажан с октопод, не звучи никак зле. Гемисто, гемистими лидзана мехтаполи, а кугите в хариста, лей. А, и на слънцето мога да го направиш. Сушен? Да. Не съм пробвал никога. От седен до кима се тече октоподи. Ти на сега, но вяде се на фигис кьола. Какво да те правя? Бързаш да си тръгнеш. Сложихме октопода, така че ще почака малко да се сготви. Мирише много хубаво. Мирише уреа, Геронда. Дени монаха и миродя. Не е само миризмата, шеф. И не ти е емфаниси. То е и видът. Истин цветвет са много красиви. Ето, браво. Ирте и ора тез докимис. И сега дойде свещения момент да опитаме... Паракало, оль мази. Заповядайте. Ма. Браво. Перфектно приготвено ястие с малко продукти, но качествено направени. Тук съм на това прекрасно място, където дядо Епифани отглежда стари древен гръцки сорт, Арсетико се казва, от който той прави бяло вино. Много интересно вино прави, казва се Нама, и се ползва в много църкви в Гърция и в целия свят. И е много сладко, за да може като правят обредите да се чувства този сладък вкус. Едно е не...
Η ποικιλία Μουσκάτ Αλεξανδρίας. Това е сорта Александровски Мускат. Да. Έχει πολύ άρωμα. Το е много ароматен, мускатът. Ти είναι ένα blend, είναι ένα μείγμα. Το е една смес. Με Мускат Αλεξανδρίας και Ασύρτικο. Σας Αλεξανδροσκι Мускат и Ασύρτικο. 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 Είναι ποικιλίες καθαρά ελληνικές. Чисто гръцки. Да. Типични за гръцките географски учени. Да. Как е почнало тук виното да се прави? Смисъл за обреди, за църквата ли първоначално? Για το κρασί βρίσκουμε πολλές αναφορές στην Αγία Αγραφή. За виното намираме много сведения в Свещеното Писание. Да. Άρτος στηρίζει καρδίαν ανθρώπου. Хлябът укрепява сърцето на човека. Ίνος εφραίνει καρδία ανθρώπου. Βινό του βεσελί σρατσέτου να τσουβέκ. Πρέπει να χρησιμοποιούμε το κρασί. Τριάβα, η Στάρια Ζαβέτη δάβα σφαίνει, και τριάβα σμιάρκα. Με μέτρο. Да употребяваме виното. Да. Όταν пиеме πολύ, когато пием много, всичко трябва да е с мярка. Правим луди неща. Да. Кануме хаза прагмата. Правим луди и нетипични неща. Πρώτο θαύμα που έκανε ο Χριστός. Πρώτο чудо което прави нашия Господ Исус Христос. На сватбата в Кана Галилейска. Ευλόγησε το νερό και το έκανε κρασί. Благослови водата и то се превърна и тя се превърна на вино. Μόνο ο Χριστός το έκανε αυτό. Само Христос го е направил това. Οι άνθρωποι βάζουν νερό στο κρασί, το κάνουν το κρασί, το κάνουν νερό. Правят обратното, слагат вода към виното. Не превръщат. Това не е хубаво. Аз мисля, че той го прави както трябва. Но мислиш, шеф, от тия си стоканете опос препи. Ето се, кръво. Точно така. Είμαστε τώρα εδώ. Сега се намираме тук в килията на тия статия в Милопотамус, на Стар Маратон. Оли мази сте кузина ту Милопотамо. Всички заедно се намираме в кухнята на килията на тия статия в Милопотамус, на Стар Маратон. Катаризуме фасолакя. Чистим фасул. Аз режа лук. Ο αρχηγός κόβει κρεμμύδια και κλαίει λίγο. Началникът на шеф Токев реже кормит и плаче малко за своите грехове. Казва дядо Епифани. Да, така е. Ще фактяксаме една орео фагито. И ще сготвим една прекрасна гозба. Фасолатя мехта поди. Фасул с охтопот. За пръв път ми се случва да режа с едно. Не е лошо. Не биражи. Не се притеснявай, казва дядо. Я олай барих и проза фора. За всички неща в живота има първи път. Сложих като послушен ученик зехтина, той ще се нагрее. Продължава да се уча как се прави тази гозба. Заповядай, шеф, да сложиш кромида. Сега слагам и кромида. Винаги е хубаво да се готви на огън. Става още по-вкусно, ама си е доста и топло. Много интересно, отец Епифаний ми каза тази рецепта, където сушат октопода на слънце. Но там трае по-дълго. Той каза, че ще ми го направи по бързия вариант, който слага на фурна и на пещ или на скара. Да видим какво ще се получи. Много ми е интересно. Сега слагаме и чесън. Поспаме. Как вървим, шеф? Пита дядо Епифани. Еми, още малко му трябва да стане златисто. Препи на динамосуме лиго дихотка. Трябва да увеличим малко огъня. Едно от големите изкуства на старите готвачи, когато са готвили само на пещ, е било да овладееш огъня. И това дядо Епифани или отец Епифани го владее до съвършенство. И фотя огънят ме ксила. С дърва. И не е дисколи. Е труден огън. Така е, така е. Ела кота си фотя. Ай сега, иди близо до огъня. Разбъркай. Ореа. Браво. Ще се науча да готва аз. Тамато ги едам да намагиреш. Тамато. Тора подханаме до прото анакатема. Сега, шеф, казва дядо Епифани, като направихме първото разбъркване на фасула, да. Слагаме сол, шеф. Тата фасулатя вразвам боли греко. Този вид фасул, шеф, не трябва повече да го разбъркваш, само го разтели хубаво, той много бързо завира. И бързо меко. Да, той е специален сорт и е много сладък. Шеф, да почиста благословената пот от твоето чело, защото ти се мъчи за нас и тук на огъня. Мерси, мерси, мерси. Да хапни вкусен охтопот. Е, това е седно съм в операционната. Разбира се, шеф. Затова е нужно отборното готвене. Супер, мерси.
Сега ще нарежем октопода. На парчета приблизително 5 см, шеф. Само се слага на края. Де каля, да. Иска 10 минути сам. Патох да бъде дябло, след това бупанох, че ми то накатепси. Вземи октопода, разтели го отгоре, но не разбъркай. И бульона също я сложа вътре. То бульон герон да натовари веса. Бульон герон не да. Кимьон? Да. Кимьон герон да. Не бежда. Разбира се. И от тук шеф половината да сложиш. Добре. Айвар. Айвар. Сложи ми малко айвар, нали? Да има тази... Дядо Епифани много хареса айвара. Той ще му даде една приятна такава нотка на чушките. Патладжана и октопода хармонират много добре като вкус, така че мисля, ще се получи още една допълнителна бомба като вкус в самия, самото ястие. Питай го, кога разбираме, че е готов. Потегирам да каталавено моти и не е ти мото ктаподи. Отам влепиш като полазо мня. Когато виждаш долу много сос... е готово. Това сега вече е готово за ядене. Да. Е готово, е. Рифена, доста вкусно. Силен вкус на октопод. Долу поне са много тънки пипата, те са станали хрупкави. Имат един хубав морски вкус, леко солен и силно интензивен аромат на октопод, наистина. При тази техника на готвена аромата на октопода е много, много силен и приятен. А ето вижте как, като художник, хвърля доматената салца навсякъде да е разпределена и не се бърка ястието. Всичките вкусове слизат постепенно надолу и се вкусява цялото ядене. Само го разклащаме. Ама го ставаме на огъня. Да. Ще припечем хляба. И? Наваляме тарама и пано. Ще сложим отгоре. Тарама и отгоре ще сложим гаридите. Гаридите. Скаридите. Скаридите. Я мириш ето. Миш много. Намазиш. Препекохме филийки на огъня. Слагаме сега тарама, която сами си се направили с хайвери и хляб и мазнина. И след това отгоре слагаме пържените скариди. Да ти кажа, отче, никак не е зле монашеската кухня. Светото Евангелие има много други рецепти, които може да почерпим от Атон. Но чини ни се и цялото време на вовцина храна няма да стигне, няма да ги изкажем. Е. Повод за второ посещение. Да бъде благословено. Φάγον τε πέντε και πληστήσουν τε και νέα σου Κύριο εξετούν τους αυτών, ζήσουν τε καρδί αυτών εις αιώνα αιώνος. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύμα, και νύν και αεί και στους αιώνας των Ελλήν, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Πατράγε Βόησον. Христа е Божия благосвиясти, епития е Бог, Твим и множиво светем обители си, а яко святи си сегда, нине и присне във веки веков. Кали оръкси. Калос иртате. Добре дошли. Добре апетит. Исигиен. Благословете. На здраве. На здраве. Калос ирдате. Добре дошли. Хероме по магиребсаме мази. Много се радва дядо Епифани и шеф Токев, че готви заедно с вас. Коме авто по ксегенисаме. И благопожелавам това, което започнахме, да го продължим. Мерси, мерси. Кажи му, аз искам да благодаря за това, че ми даде шанса да надникна в тези вековни традиции в готвенето на Света гора и по принцип се докоснах до нещо, което наистина ме накара да премисля много неща. Са на скефто пола прамът. Еци ме синехисиш. Така да продължиш, казва дядо Фани. Света гора наистина е уникално и свято място. И най-хубавото, че човек се уединява, преосмисля много неща и ти дава сила да продължиш напред и да постигаш нови неща. Мисля, че за теб беше прекрасно преживяване. Много, много хубаво. Атон, градината на Божията майка. Наистина е градина. Тук шеф, такова спокойствие, такава молитвена атмосфера, пропита и възможност да изоставим всяко
всяка житейска грижа, поне за малко, като поклонници. И после да се върнем в суетното време, в което живеем. Но, променени. Променени, да се надяваме, шеф. И почерпили страхотни рецепти от благодатни старци. Да, така е.